Добре, тази площадчица завършихме. От сутринта 3 квадрата ги лепнахме, какво? Добре, така. Ще фугираме, ще оправим. Така. Викам да обедваме. Айде сега да видим как ще ядеме. Вие сте на топличко, на чистичко, на убаво. Демек, на уважение. Аз па така ще ям. Така ще ям до терикола. Тук на обекта турил съм си една плочка. Така е. Айде да ми слада хлеба, малко капамица. Не съм одил по ресторанти, не съм одил по кръчми, не съм одил по заведения. Студена е капамата, корала като терикол, даже по-корал от терикола. Така. Айде. Айде, Рилия. Така искам да ям. Така искам да си живея живота. Отвънка е снег. Не е много, ама студено много. Ама аз съм щастлив и ми е топло. Щастлив съм, топло ми е. Че да видим. Хубаво ми е. Добре ми е. Ние едно време с татко така се живеехме. В големи студове. Без печка. Ако правиме кофраж некъде, запалиме един огън да си сгрееме малко ръцете. И това е. Ама татко вече го нема. И аз като ям така, и като живеям така, се сещам за него. И все едно е с мене. Не се чувствам сам. Почти. Правя се клипове и гледам всички да са весели. Защото никой не е длъжен да те гледа сълзите. А на всеки му е приятно да му е смешно. Приятен ден!